Добър вечер, уважаеми зрители! Започват новините на телевизия ТВН. Аз съм Емануела Миланова. Ето и акцентите в емисията на 1 юли. Повишават се цените на топлоенергията в Русе. Изложба «Слънчево достойно бъдеще» показва уникати от кожа. Енергоразпределителното дружество няма да променя графика за отчитане на електроенергията в Русе. От днес в мрежата на дружеството цената на електричеството поскъпва с 2,5% през деня и 1% през нощта. Това съобщават от компанията. Отчетният период за битовите клиенти се разпределя на два подпериода. Първият е по стари цени до 30 юни, а вторият по нови от 1 юли. Потребената електроенергия се разпределя пропорционално на дните преди и след датата на промяната на цената на база на среднодневна консумация. Сега към други нови цени, също в сила от днешния 1 юли, тези на парното. С близо 10% се повишава цената на топлоенергията за гражданите на Крайдунавския град. Това стана ясно от обявеното решение на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Припомняме ви, че първоначалното ценово предложение на Топлофикация Русе за периода 2014-2015 бе да запази миналогодишния показател от 72 лева 65 стотинки. Тогава специалистите от ДКЕВР предложиха над 77 лева, на което топлинното дружество реагираха остро, че подобна цена за Русе е социално непоносима. Държавната комисия коригира предложението и по-настоящем цената, която ни е определена, е даже с 1 лев по-ниска от тази, която ние заявихме. Производството на горещата вода, която служи за отопление и битово водоснабдяване, на електроенергия и на промишлена пара, формират финансовия резултат на топлинното дружество. Очакванията за развитието му Георги Недев коментира така. За съжаление, по отношение на електроенергията, ние не получихме желаните от нас цени. Това е изкупната цена за електроенергията, която произвеждаме, което създава известно напрежение в дейността ни за напред през целия регулаторен период. Заключението на топлинното дружество е, че може да постигне положителен финансов резултат, ако действително се осъществят намеренията му известна част от използваното гориво да бъде заменено с биомаса, която е по-евтина. В момента се провежда експеримент за заменяемост и от Русенската топлофикация се надяват до края на годината това да бъде факт. Сега към сериозен пътен инцидент. Катастрофа затвори движението по Дунав мост за час тази сутрин и предизвика опашки от превозни средства. Ето и подробностите. Инцидентът стана към 9.45 часа в средата на моста. Автомобил с русенска регистрация, шофиран от 22-годишен младеж, се движил в посока Румъния, когато намалил рязко скоростта и бил ударен от пътуващата зад него кола с румънска регистрация, управлявана от мъж на 34 години. В резултат на това русенското возило се блъснало в мантинелата и се завъртяло. От болницата съобщиха, че при инцидента леко са пострадали трима души. 21-годишно момче е получило фрактура на носа, а мъж на 34 години е с наранявания на главата. В спешното отделение е било прегледано и 20-годишно момиче, което имало рана на подбедрицата, като по-късно е освободено за домашно лечение. Участъкът от републиканската пътна мрежа Русе-Велико Търново ще бъде ограничен за движение на тежкотоварни автомобили над 12 тона. Целта е във връзка с настъпването на активния почивен сезон да бъде осигурена по-висока безопасност на движението по пътищата. Ограничението важи и за автомобили с повече от две оси, селскостопанска и земеделска техника, трактори и специализирана строителна техника за официалните празници и дните петък и неделя. В Русе започна пребладисването на пешеходните пътеки, приоритет са зоните около учебните заведения. За целта ще се работи с нов тип боя, уточниха от общинска администрация. Пролет и есен се провежда акцията по подновяване на маркировката на пешеходните зони. Въпреки че безспорно това цели повишаване на безопасността на пешеходците, ремонтните дейности в 9 часа сутринта предизвикаха недоволство у русенци. От хората има движение сутрин най-много. Мен ми се струва, че е по-добре рано, много рано, сутрин или при вечер.
Издържливостта на боята, с която се подновява маркировката, е 6 месеца, но поради високите температури и големия трафик по пътищата тя се захабява по-рано. През 2013 на кръговото кръстовище между Липник и Цар Освободител беше използвана нов тип боя, която година по-късно все още я има. Ще бъдат ли реновирани с нея всички пешеходни пътеки в града? Ще започне подновяването с пешеходните пътеки на детските градини на училищата. Мисля, че този вариант на поставяне на пластик тази година ще даде една устойчивост в следващите 3-4 години да не се занимаваме с пешеходните пътеки по училищата и детските градини. От общината се надява, че през 2014 ще бъде опреснена цялата маркировка на територията на Русе, което ще се случи с боята, с която е работено досега. Идеята е в бъдеще да бъде използвана новия тип боя, която ще спести финансови средства. А сега преминаваме към друга важна тема. Сдружението на пациентите с рядко онкологично заболяване алармират за сериозен проблем с определен тип лекарства. Те са изпратили уведомително писмо до Националния съвет по цени и реимбурсиране на лекарствени продукти и Националната здравноосигурителна каса, Изпълнителната агенция за лекарства и до онкодиспансерите, сред които и Русенския. Те настояват да се провери безопасността на лекарствения продукт. Гастроинтестиналните стромални тумори или гист, както е прието да се нарича заболяването, е злокачествено, от което страдат около стотина човека. Те всеки ден трябва да приемат определен лекарствен продукт, който обаче се води към група медикаменти, избрани по цена, а не по терапевтични показания. Така се оказва, че те трябва да приемат лекарство, което реално не ги лекува. Просто защото конкретният медикамент е част от всички лекарства от групата на международно, непатентно наименование и Имотинип. Проблема всъщност е, че в България закона е такъв, че всички лекарства от тази група се реферират в една група и на цената им се реферира по това, което е с най-ниска цена. А това е окей, нали? Аз не съм против цената, напротив, колкото е по-ниска, толкова по-добре. Аз съм против това, че в момента цената е реферирана към медикамент, който няма терапевтични показания за лечение на въпросното заболяване. Имотинип е активната съставка на лекарство, което се произвежда от 6 фирми. Държавата избира лекарството с най-ниската цена, но в кратката характеристика за терапевтичните показания на медикамента се оказва, че той няма ефект върху болните от гастроинтестинални стромални тумори. От сдружението се надяват компетентните органи да вземат адекватни мерки и да не се стига до прекъсвания в противотуморната терапия на пациентите с това рядко онкологично заболяване. Към друга актуална тема. Във всички 8 общини в област Русе е започнала жътвата на пшеницата. Това съобщи директорът на областната дирекция земеделие Левент Исмаилов. Какви са средните добиви към момента, вижте в следващия репортаж. От засетите общо 581 717 декара с пшеница в областта до момента са ожънати 16 000 декара, като са добити 7270 тона зърно. Средният добив е 450 кг от декар. 80% от ечемика вече е прибран. От 90 000 декара с ечемик са ожънати 70 000 декара. Средният добив е 428 кг. Според областната дирекция земеделие добиват от двете култури към момента е задоволяващ, но жътвата все още не е приключила. Ожънати са и 4530 декара с рапица, средният добив е 329 кг от декар. Зърнопроизводители коментираха, че заради дъждовете се жънат едновременно и трите култури. Добра новина от регионална библиотека Любен Каравелов. Тя спечели за втори път безвъзмездна помощ от международната нестопанска организация Айфел по програмата за иновации в библиотеките. Проектът се нарича «Забавна финансова грамотност», а Културният институт е първият в страната, одобрен за финансиране по тази програма. Проектът цели деца и младежи да придобият основни знания и практически умения при използване на мобилни приложения чрез забавни и атрактивни обучения. За период от една година библиотеката ще обучи три целеви групи – деца до 14 години, ученици до 19 и студенти до 24 години. Другата задача на библиотекарите лектори е да дадат на децата и младежите начална финансова грамотност, за да могат подрастващите да придобият навици за отговорно отношение към парите, за правилно планиране на средствата си, както и увереност при използване на услугите на финансовия сектор. За най-малките дечица, разбира се, се използват предимно игри,
защото първо те така по-лесно възприемат, по-забавно е, а и все пак е лято, ваканция, децата трябва да се забавляват, не само да учат. Интерактивна дъска, 5 компютъра, 5 таблета и 3 лаптопа са част от придобивките на Русенската библиотека по този проект. Занятията с учениците ще продължат през цялата ваканция, а на есен ще се включат и студентите. А сега към света на занаятите. Майсторът на художествена обработка на кожи, сириецът Ануар Шалгин, представя изложба под мотото «Слънчево достойно бъдеще». Тя е подредена в художествената галерия на Борисова 39. Подробности за експонатите ще видите в следващия репортаж. В изложбата със свои експонати участват и ученици на майстора от дом Свети Димитър Басарбовски. Ануар Шалгин им предава знания и умения от 3 месеца, воден от идеята да даде лъч, надежда за тяхното бъдеще и начин да изкарват сами прехраната си. Изложбата не е с комерциална цел и предметите не се продават. И надявам се да има ефект от тази изложба, да събуждаме някои така от обществото малко да обръщат внимание на тези деца. Тая изложба аз реших да я кръщавам по този начин, така слънчево и бъдещо, и слънчево и достойно бъдещо. Те са, това ще бъдат заради децата, защото ние обучаваме, нали, когато те учат един даден занаят, ще дойде този момент, които ще бъдат независими. Сириецът живее от 18 години в България, а от 5 активно се занимава с занаята. Той изработва красивите предмети само от естествена кожа. Експозицията може да бъде посетена от русенци и гостите на града в продължение на една седмица, а при интерес към изкуството на майстора можете да го посетите в ателието му на улица Давид, 16. Плеяда обичани български артисти гостуваха през уикенда на русенска сцена. Димитър Рачков, Мария Статулова и Елена Петрова представиха постановката «Благородният испанец». Нима, мислите, Лени, просто, че е много безопасно да бъдеш плавна добица с едно голямо състояние. Ами, що не е безопасно, защо не се можеш отново? Режисьор на постановката е легендарният Велко Кънев. Актьорът Светлин Стоилов пресъздава образа на испанец с благородно потекло, който е отчаяно влюбен в героинята на Елена Петрова, а тя е очарователната вдовица Марион, която отказва всички директни предложения и въвежда в заблуждение главния герой, че семейният ти статус е на омъжена жена. Моя герой е един сваляч, да го нарека по съвременен начин. Това е една личност, която си харесва една жена, чужденка, прави няколко фатални грешки в моменти, в които обърква нейния несъществуващ мъж в образите на Димитър Рачков и на другите колеги. Преплитането на поредица от недоразумения и комични ситуации с прекрасната актьорска игра предизвикаха аплодисментите на публиката. А иначе посланията на творбата са за човешките взаимоотношения, изпитанията на любовта и благородството. За да бъдете информирани, гледайте новините на телевизия TVN. Останете с прогнозата за времето. Приятна вечер!